Ме се с още актуални и важни теми в тази сутрин по BTV. Две жени оцеляха по чудо, след като автомобил прелетя в зверска каскада край тях. Катастрофата в бургаския квартал Долно Езерово се размина без жертви. Виждате кадрите в момента как колата буквално преминава на сантиметри, можем да кажем, от тях. С двете дами, които се оказаха и сестри, ни среща Десислава Генева. Здравейте! Здравейте от дома на най-големите късметлийки от квартал Долно Езерово в Бургас. Ще ви срещнем сега с жените, които се разминаха на косъм от голяма трагедия. Помните всички прословутия филм с каскадата, с колата, която се обръща няколко пъти край детска градина. Две жени на косъм минава тя покрай тях. Това са Тонка и Маринка. Здравейте! Чувствате ли си късметлийки? Да. Голям късмет. Това... Как да кажа? Не знам. Късмети. Имахме късмет. И децата, и внучата си имали късмет, да не... Децата. Това е голяма радост. Пожелавам на никой да не се случи, както ни прикарахме. Какво си спомняте от този момент? От този момент със страх. Като си спомня как стана, как се обърна колата и както фърчеше и гумите и работите срещу нас и то да ни тълтари, все едно, че бяхме... Твоята сестра е твоя спасителка. Тя те дърпа на кара. Тя ме дръпна, да. Нека да чуем, Маринка. Какво точно стана? Вървяхме по тротуарата и си говорихме. Спокойно. Тя след мен и аз напред. И по едно време насреща, като се удариха, такъв удар, нали, направо изгърмя. Ще кажеш, че самолета... Патна надолу. Като видях настреща във въздуха и колата, и аз тогава се развиках. Река, ще на убийте, река. Дръбнах сестрата и да се спасем. И много се оплашахме. Аз затворих очите и викам, ай, край. Стиснах очите и държа се за нея и викам, свърши. Какво стана след това? Колата се обърна по таван. И той излезе. И отиваме да помогнем на момчето да сваляме колата от гумите, както беше на две гуми, да я обърнем както трябва. И откъде толкова сила? Помъчай ми се. Отидахме да бутаме колата, виж какъв акъл. И отидахме да помогнем да бутаме колата. Помогнахте на шофьора? Да. И... Отвиднъж се осъзнах, той изчезде на оби река, пък ние ще му помогнем. Хайде, да бягаме с сестро. Вижте. Колко страшно само. Като гледам, тъй по-страшно ми се виждам. Аз, видя как фърчат тези работи. Аз от тези се оплаших, река, айде отгоре ни. Ще насъбори река на земята. Да. Ето ни виж колко близо бяхме до плата. И се отдръпнах. Добре, че пат на колата от долната страна. Вярвам в Господ, благодарение на Господ, без да ме удари, без голям късмет. Късметлийки големи излязахме там. А въпрос беше на вас, какво си пожелавате? За нас да сме живи и здрави, край децата да се радват. Ние сме късметлие и пожелавам да сме живи и здрави, още толкова да живее и да се радват децата. Колеги, срещнахме ви с най-големите късметлийки в бургаския квартал Долно Езерово. Те се разминаха на косъм от голяма трагедия. Благодарим за тази история. Наистина хубаво е, че тя приключва с усмивка и с добра развръзка, защото можеше да бъде наистина страшно, но в крайна сметка двете дами изкарват късмет. Да, спряни дъха тази история, но пък наистина те са живи, здрави и невредими. Тази сутрин продължава с новините.